кой светъл български празник честваме съвсем скоро? 24 май, деня на славянската писменост. Дали можеш да ми кажеш защо и какво поднасяме пред паметника на двамата братя, за да ги почетем? То си личи в момента. Поднасяме цветя, но аз мисля, че всеки от нас по-скоро трябва да прочете една книга, отколкото да поднася просто цветя. А ти колко книги си прочел? Не мисля, че съм ги броил някога, но повече отколкото трябва. И в тази връзка, след като си чел толкова много книги, дали може да те попитаме коя книга би препоръчал на всички българи да прочитат? На всички българи бих препоръчал Подигото, ама сега зависи от възрастта на човека. Аз лично бих предпочел нещо по-класическо. Фен на класиката и на Иван Вазов. А сега благодарим ти много, че ни отговори и ни отговори напълно правилно, не сме се и съмнявали. Получаваш един видъс от нас. Това е български бранд, ние подкрепяме българското и в такъв случай ти подаряваме ето тази наша напитка без захар, без консерванти, да я опиташ и да кажеш след това как е, да похвалиш на приятели. И не забравяй да ни последваш TikTok, както и всички останали.